Козирог. Козирогът ще различи отговорността от излишното носене на тежести. Ако една задача не дава резултат, пренареждането ще бъде по-мъдро от още стискане на зъби. Козирогът започва седмицата с преглед на срокове, професионални очаквания и лични задължения. Дисциплината ще ви подкрепя, когато създава работещ ред, но ще изтощава, ако пази остарял начин на действие. В любовта покажете, че присъствате не само чрез грижа за задачите, а и чрез внимание към чувствата. Работата ще изисква приоритети, ясни рамки и честна оценка, кое заслужава ресурс. Издръжливостта ви ще бъде по-добра, ако планирате възстановяването като реален ангажимент. Освободете се от едно задължение, което само имитира важност. Дисциплината ще ви подкрепя, когато създава работещ ред, но ще изтощава, ако пази остарял начин на действие. В отношенията сериозността не бива да се превръща в стена срещу нежността. Любов 3, работа 3, късмет 3, енергия 3.